Аз не ги знам колко са по брой. Души, тя е най-голяма. Желаете антропоними? О, човека не изключително съм радостна, че виждам тук толкова млади хора, повечето от тях познати, които помогнаха да осъществим това мероприятие. Аз искам да кажа, че деветата конференция в известна степен все пак е различна от всички предходни. И понеже имаме вече практиката да разказваме това различие пред вас, какво е различното сега? Студенти и докторанти, уважаеми колеги и гости, изключително ми е приятно от името на академичното ръководство на Пловдивския университет, лично от мое име, да поздравя всички вас, участници в този научен форум, в традиционното българско добре дошли на град Пловдив, Неговия университет и тук в базата на Съюза на учените в това прекрасно кътче от Стария град. Тук е мястото също да изкажа благодарност към тези, които направиха възможна реализацията на този факт, възможно провеждането на тази конференция. Тя стана възможно, тя се случи благодарение на ентусиазма на шепа хора. Много зарадвам от факта, че тук присъстват представители на всички големи университети, които развиват филологическата наука. Уважаеми студенти, уважаеми млади учени, щастлив съм да ви приемем в нашия комплекс Дома на учените в Пловдив, който по традиция така се утвърди като база за провеждане на това важно за филолозите, пък и не само за тях, за цялата пловдивска научна общност мероприятие, каквото се явява Националната студентска конференция, която вече за 9-ти път ще проведе своята работа тук в залите на дома. Приветствам всички участници в конференцията. Пожелавам им едно ползотворно, така научно и не само научно общуване с колегите. Изразявам своята подкрепа. Аз с колеги, тъй като гледайки програмата, искам да ви кажа, че наистина съм възхитен от два факта. Първо, че това е деветата, ще го помня до края на живота си, по време на курсове по български език, стигайки до идиомите в нашия език, той казва идиома "Вятър бове на бяла подива", и тогава един от японците става и го пита: "Господин професоре, ако коня не е бял, ще се смени ли смисъла на изречението?" Просто ние сме уникални. Уважаеми студенти, докторанти, всъщност общото решение е уважаеми български. Според мен, първо искам да благодаря на съдържателите за това, че ми дадоха възможност отново да стана с участник. Това събитие вече с 9-то издание. Днес на гости ми беше моят приятел Боян и аз му се похвалих какво става в Пловдив, че не само в столицата стават събития от национална значимост, важна за българщината на дела. Да има възможност да прочета някои думи на този велик магиосник на думите,
чието творчество думите наистина карнавално шестват и се сплитат в едни причудливи образи, за които надничат от тъжния, то усмихнатия лик на човека и на човешкото. Глас. Глас. Ост. Гласност. Глас, овид, ост, значи прави гласовитост. Многогласност. Глас народен, глас Божий. Глас меден, загорски. Много му тънат гласецът. Глас сирен, като и конска тръба. Решихме да ви предложим да бъдете подготвени на малата думите. Вече чухме какво предизвиква мнозинството от... И както казва големия учен професор Богдан Бокин от празника, това е израз от всекидневието. Тук вече чухме различни упреци от докторантите, че там няма разделение на полупризнак, но само при бакалаврите има. Може някакъв сега напориста феминистка да му обвини, че във всички смъртни грехове, включително в сексизъм, полуцентризъм и така нататък. И така, Арлекин е центъра на комедия дел'арте, единият герой, той обикновено се появява внезапно, след това внезапно изчезва, развлича публиката с различни акробатични номера. Заедно с Колумбина, която е хитра, лукава, има типично женско остроумие, са действително в ядрото на действието на комедия дел'арте. Комедия дел'арте е хубава с това и за това е нашето предложение към нас, защото тя е комедия на импровизации. Всъщност текст написан предварително няма, както и ние знаем какви точно текстове вие ще четете. И тук ще чакаме вашите импровизации. За магистрите ролята е Бригела. Бригела, така, както е според италианската комедия дел'арте, е първи дзани, за разлика от Арлекин, който е втори дзани и прислужник, слуга и така нататък. Тоест той е малко по-високо в иерархията, затова и магистрите са малко по-високо. Обикновено тези бъркотини, които Арлекин забърква, са продиктувани от Бригела. Той обикновено винаги се намесва там, много обича да печели пари, но само с едно единствено условие, за да ги изхарчи колкото може по-бързо. Забавление, разбира се. Нашите докторанти са в правето на докторе и българено доктора. Той обикновено е всезнайко, бърбото, забавлява всички със своите натрупени фрази, пълни с латински изрази. Интересното е, че той е постоянно и цитира, но не може да цитира никого без от това да пострада самия автор. Има сладкия вид. Арбитрите, за арбитрите сме оставили ролята на най-възрастния в комедия дел'арте Панталони. Панталони е много ексцентричен. Обикновено, така е малко по-възрастен, но както се казва, не е с линия край в гроба, не е с Панталони е обикновено има млада жена, която му изневерява. Иначе той, въпреки сравнително добрата си възраст, има вкус и усещане за женското присъствие, много се грижи да бъде забелязан от жените, но в този случай може безпроблемно да бъде измамен от своите слуги Арлекин и Бригела, така че в този смисъл ще очакваме вие да ни измамите, а пък ние да се влюбваме във вас. Най-симпатичният образ, може би, все пак и за слушателите, за как става Пулчинела. Пулчинела не взема участие в конкретните действия, обикновено той в пантомимите и в интернелиите се появява, но всъщност той е изключителен смехулко и сплетник. И това всички го обичат. Освен това, интересното за този герой е, че той има най-много родственици в останалите държави извън италианската комедия дел'арте. Всъщност родственик на Пулчинела е английския Пълч, френския Пулчинел, руския Петрушка, защото тук да не добавим и хитър Петър. И с това наше предложение всъщност ние ви пожелаваме да се забавлявате и да преобърнете света, така както да всеки млад човек може. Сериозни доклади, сериозни представителства изобщо на университетите в България. Така че се надявам да чуем нещо много интересно всички колеги от журито. Разбира се, аз представих колегата
Константин Куцаров, главен асистент доктор в катедрата по български език на Пловдивския университет. Това е главен асистент доктор Петя Осенова от катедрата по български език на Софийския университет и от същата катедра асистент Влади Миланов. Очакваме председателя на журито, доцент доктор Ваня Зидарова от катедрата по български език на Пловдивския университет. Разбира се, наш специален гост в момента. Във всички първия въпрос, който възниква е защо точно Бай Ганьо заживява бъчвата на Диоген, и смятам точно с това да започна. Съвсем ненаучно. Идеята за това, така да нарека подзаглавие, ми дойде в процеса на работа върху нарицателната употреба на личните имена, класифицирайки ги, обобщавайки ги по семантичен и структурен принцип. В главата ми изплува една история с един мой познат. Бай Ганьо в масовото разбиране и интерпретиране на образа. Мненията са най-различни. От национален герой, символ на българина, отстоял историческите незгоди, до скъперничество имаше самочувствие за петима, самочувствие, което с нищо не беше подплатено, пословичната му лакомия, напълнена лицемерност от всякакви задръжки. В частта, която разглежда какво е митоса фабулата, там по-внимателно се спира на трите прехода, около перипетиите, познаването и много как дори формално го изгражда този модел и после вижда как конкретно в текста на дело. Докато превода на Кирил Милоджански излиза като самостоятелна книга. Въпрос, който... Диалози между доклади. Да, разбира се, аз затова казах, че бих желал да чуя мнението ви, защото в един момент, веднага ще го усетите, един текст, предизвиквайки въпроси и отговори, създава плаваща програма. В този смисъл. Чисто дисциплинарно погледнато, трябва да след ангажимента искам да я измина, защото бихме желали да ви чуя много формално ангажиране с конференцията. Мария Танева, българска филология, първи курс от Шуменския университет, епископ Константин Преславски. Заявената тема е тотемни реликви в старобългарската книжника. Аз леко съм променила темата. Древногръцката трагедия и възгледите на Фройд за тотемизма. Има ли някакъв проблем? Няма, разбира се. Преисторическият човек в етапите, през които преминава неговото развитие, оставя след себе си различни акции, които ръководили живота на човека. Всички характеристики, присъщи на начин на живот на примитивния човек не умеят. Така или иначе много неща оставят да живеят в колективната памет. Разнообразни са формите, под които са скрити оцелелите от древността реликви, които са били изключително важни за хората. Някога те са регламентирали всички видове на тотемизма. Предполага се, че тя е една от най-древните форми на почитание и е характерна за ранни, опасен за другите, познаващи за своите собствени лица. Обратното, членовете на племето са под свещеното задължение, предмет на автоматични санкции, да не убиват и да погубват своето тем и да избягват яденето на неговото месо, покояване на съвестта им и за помирение с баща им, чрез закъснялото... Които са представени от мощно присъстващата шуменска група тук. Вероятно се натрапва въпроса за колегите първокурсници, за тяхното масово участие, свързано предполагаемо с хубаво педагогическо и научно въздействие на техни преподаватели. Може би те ще отговорят на този въпрос. Защото трябва да се представим времето, което твори Климент Охридски. Имаме една държава, образована 681 година, но вече имаме осъзната нужда от църковни текстове. Людка.